после аз като парче. Така чакано от вас, добре, добре. Всеки си мислеше, че ще се откажа. Няма как да стане, сега ще ви покажа. Сам започна всичко сам, ще го довърша. Всички на страна, фейс to фейс се мърша. В едно схема съм, изграден перфект. Аз стил, глас отново съм със стабилен бас. Всеки слушател стана уши изпълнител. Определен кратко, точно и аз от мен зрител. С бас са по бита, стилно се движа. Мога да ти покажа накратко как римите ги нижа. Затварям очи и всичко в мен кипи. Сърцето ми попита бавно, но условно топти. Определен съм като Саддам Хюсейн. Подвижно музикално камикадзе адреналин. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Продължавам нататък, лекичко попита. От малък съм закърмен с лайф стрита. Мисля, че мина времето комерциално. Част съм от новото поколение, фатално. Има ли смисъл да ме сравняваш с теб? Самият ти знаеш, че съм целият атлет. Ден и нощ съм пред очите ти, сяпай. Уличен хардкор, крънк, харе папай. Стабилна маса, тежък съм for you. Only, fuck you. Всеки един стил, в който мога да влизам аз, е породен от омразата ми към вас. Малко инфо от мен за вас в този час. Перфектният ми фол, доста плътен бас. Изпипани рими, вкарани от моя глас. Адската БГ рап машина, това съм аз. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Отново си личи, че съм пипнал така доста. За теб, какво е важното, поредната поста? 24 карата звук за жена ти. Така трябва да си тъни само в богати. Еми дай знам, че шита ще ти хареса. Леки чака намек да носи ми не стреса. Инкогнито съм за всички паса, защото мисля, че нямате право на глас. Стабилна аудитория, добра реклама. Това не е фукане, просто измама няма. Този път е доста стилно ви сипвам. Просто решиха този път да не кипвам. Гледаш ме в очите и ми лъжеш как така? Дали да не ти отнеса главата? Да. Зад вратата аз седя между двата свята. Най-ценното за мен е душата и свободата. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се. Кажи, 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 за този шит готов ли си? Ако си със слабо сърце, накратко позорче, махай се.